Руби и Джеймс вярват, че са успели да се преборят с всички предизвикателства, които са стояли на пътя им. Но скоро задълженията, които обвързват Джеймс с семейството му, заплашват да помрачат щастието на младата двойка за пореден път. Може би все пак двата свята, на които Руби и Джеймс принадлежат, действително са твърде различни. Затаете дъх за грандиозния финал на вълнуващата любовна история между Руби и Джеймс. Не е ли днес денят, в който се чувстваш сигурен? Със сигурност, все още предстои да се реши. Герсей, ей, дай ту би съртен. Едно, Греъм, едно време дядо все ме питаше, какво ще направиш, когато настъпи денят, в който ще загубиш всичко? Никога не се замислях сериозно над този въпрос, винаги казвах първото, което в момента ми идваше на ум. Когато бях на 6 години и брат ми съвсем преднамерено ми счупи багера играчка, казах, ще поправя багера. Когато бях на 10 и се преместихме от Манчестър в близост до Лондон, казах твърдо, тогава ще си намеря нови приятели. Когато мама почина и 7 на 10 годишен се опитах да съм силен заради брат си и татко, ще се справим. Още тогава изобщо не съществуваше опцията да се предам. Сега, почти на 24 години, в този кабинет, се чувствах като криминално проявен и нямах никакъв отговор. В този момент ситуацията ми изглеждаше безнадеждна, бъдещето ми несигурно. Не знаех какво ще стане по-нататък. Изтеглих поскърцващото чекмедже на бюрото от черешово дърво и започнах да изваждам моливите и записките, които през изминалата година бяха намерили убежище тук. Движенията ми са бавни, ръцете ми тежат като олово. Трябва да побързам. Трябва да напусна сградата, преди да свърши обедната почивка. Вие сте отстранен незабавно. Забранен ви е всякакъв контакт с учениците от Макстънхол. Ако нарушите заповедта, ще ви бъде повдигнато обвинение. Моливите се изплъзнаха от ръката ми и паднаха на пода. Проклятие! Наведох се, събрах ги и небрежно ги захвърлих в кутията с останалите неща. В нея цареше пълен безпорядък от записки, учебници, старият глобус на дядо и учебни материали, които бях копирал за утре, а сега трябваше да ги изхвърля, но сърце не ми даваше. Огледах кабинета. Рафтовете са празни, имаше само няколко смачкани хартийки върху бюрото и зацапани подложки, които издаваха, че допреди няколко часа съм седял тук и съм коригирал работи. Сам съм си виновен, прозвуча жлъчен глас в главата ми. Потърках пулсиращите си слепоочия и за последен път проверих всички шкафчета и чекмеджета на бюрото. Не трябваше да удължавам разделата си с това помещение повече от необходимото, но това ми коства доста повече усилия, отколкото си мислех. От седмици още бях взел решение да си търся работа в друго училище, за да мога да съм заедно с Лидия. Има голяма разлика да напуснеш работа по собствено желание или да бъдеш ескортиран навън от охраната. Преглътнах мъчително и свалих пълтото си от дървената закачалка. Механично се облякох, грабнах картонената кутия и се отправих към вратата. Напуснах кабинета, без да се оглеждам повече назад. В главата ми се въртят въпроси. Лидия научила ли е вече? Как е тя? Кога ще я видя? Какво ще правя сега? Дали някое училище ще ме приеме за учител? Ако не, какво тогава? Сега не мога да намеря отговорите. Вместо това ме обхваща паника и аз се отправих към секретарията, за да предам връзката с ключовете. Покрай мен минават ученици, някои от тях ме поздравяват приятелски. Усещам болезнена болка в гърдите си. С усилие се мъча да им се усмихна. Доставяше ми огромно удоволствие да преподавам тук. Завих към коридора на секретарията и в един момент като че ли някой ме поля с кофа с студена вода. Толкова рязко се спрях, че някой се блъсна в мен отзад и се извини, мърморейки. Но аз почти не го чух, погледът ми е отправен към високия млад мъж, с червени каворуса коса, на когото дължа цялата тази ситуация. Джеймс Бофорд изобщо не трепна, когато ме видя. Напротив, изглежда напълно безучастно, като че ли не беше съсипал живота ми току-що. Знаех на какво е способен. Знаех, че не е добра идея да го предизвиквам. Той и приятелите му са непредвидими, предупреди ме Лесингтън още в първия ми ден в училище. Имайте го предвид. Не обърнах внимание на думите му, защото тогава познавах другата страна на историята. Лидия ми беше разказала колко много страда това момче от наследството на тази фамилия, колко затворен е дори пред своята сестра-близнак. В ретроспекция се чувствам толкова глупаво, че не бях по-внимателен. Трябваше да знам,
че Джеймс ще направи всичко за Лидия. Най-вероятно съсипването на кариерата ми за неговото ежедневие не е нищо повече от една дреболия. До Джеймс стои Кирил Вега, на когото, за мое щастие, не преподавах. Не знам дали щях да се умея да изградя професионална фасада, всеки път, когато го погледна, пред мен изникват той и Лидия. Как напускат училище заедно и се качват пак заедно в един Ролс-Ройс. Как се смеят заедно. Как я прегръща и утешава, това, което аз никога не можах да направя след смъртта на майка й. След един кратък момент стиснах зъби и продължих пътя си, притиснал здраво кашона под мишница. Колкото повече приближавах двамата, толкова по-силно стисках ключовете в джоба на пълтото си. Те прекъснаха разговора, който водеха, и ме погледнаха. Лицата им бяха твърди непроницаеми маски. Пред вратата на секретарята се спрях и се обърнах към Джеймс. Сега доволен ли си? Той не показа никаква реакция, което накара ядът в мен да нарасне още повече. Какво си мислехте вие, двамата? Попитах го аз и го гледах предизвикателно. Той отново не отговори. Вие наясно ли сте, че с вашите детинщини разрушавате съдби? Джеймс и Кирил кръстосаха погледи, а бузите му леко поруменяха, също като на сестра му, когато е ядосана. Двамата изглеждат толкова еднакви, а в същото време по мои виждания не можеха да бъдат по-различни. Вие сте този, който преди това трябваше да се замисли, изстреля Кирил. Очите му святкат по-ядосано и от тези на Джеймс и на мен ми идва на ум, дали двамата не са скроили заедно този план, за да ме изхвърлят от училище. Погледът на Кирил не оставя никакво съмнение, че той е този, който е по-силният от двама ни. Може да прави всичко с мен, въпреки че аз съм по-възрастен от него. Беше спечелил и го знаеше. Победата се чете в очите му и се отразява в напереното му държание. Избухнах в смях. Изненадва ме, че все още можете да се смеете, започна той. Всичко свърши. Вие сте развенчан, ясно ли вие? Стиснах по-силно връзката с ключовете, толкова силно, че малките метални зъбчета се впиха в кожата ми. Наистина ли това разглезено богаташче смята, че не знам това? Знам, че никой не го интересува кога и къде се запознахме с Лидия. Никой няма да ни повярва, ако твърдим, че сме се запознали, преди да дойда в Макстън Хол и че сме се обичали още от тогава. Че сме прекъснали връзката си, когато разбрахме, че ще бъда нейн учител. Естествено, че аз знам това. От днес нататък винаги ще бъда онзи противен тип, който в началото на учителската си кариера имал афера с ученичка. При тази мисъл ми стана зле. Без да удостоявам двамата повече с поглед, влязох в секретарията. Извадих връзката с ключовете от джоба на сакото си, тропнах я на плота и се обърнах. Когато отново минах по край момчетата, с крайчеца на окото си забелязах, че Кирил подава на Джеймс един мобилен телефон. Благодаря ти, човече. Чух го да казва, след това отвърнах поглед и тръгнах колкото се може по-бързо по посока на изхода. Едва долових, че Джеймс вика след мен. Всяка крачка ме боли. Всяко вдишване ми се струва безкрайно трудно. Ушите ми бучат толкова силно, че заглушават всички останали шумове, смехът на учениците, техните отекващи стъпки, скърцането на двукрилата врата, през която напускам Макстън Хол и потъвам в неизвестното. Руби, чувствам се като упоена. Когато шофьорът ми каза, че сме на последната спирка, за момент не можех да схвана какво означава това, докато накрая схванах, че трябва да сляза, ако не искам да измина целия обратен път до Пенуик. Толкова много бях потънала в мислите си, че нямам никакъв спомен за последния четвърт час. Когато слизам по стълбите, навън усещам крайниците си тежки и едновременно изтръпнали. Стискам здраво ремъците на раницата си, като че ли можеха да ми дадат опора. За съжаление, те не могат да ми дадат нужната сигурност. Като че ли ме е понесла вихрушка, от която не мога да изляза и не знам къде е горе и къде долу. Не може това всичко да се е случило в действителност. Не може да са ме изхвърлили от училище. Мама не може действително да вярва, че съм имала афера с учителя си. Не може мечтата ми за Оксфорд да е отишла на вятъра. Мисля, че губя разсъдъка си. Дишането ми се участява и пръстите ми се схващат. Усещам как пот се спуска по гърба ми, в същото време кожата по цялото ми тяло настръхва. Гади ми се. Затварям очи и се опитвам да овладея дишането си. Когато ги отварям, вече нямам чувството, че ще припадна. За първи път, откакто слязох от автобуса, се огледах наоколо.
Бях слязла 3 спирки след моята и се намирах някъде в покрайнините на Гормси. При други обстоятелства щях много да се ядосам. Вместо това се чувствам облегчена, че сега в никакъв случай не трябва да се връщам у дома. Не и след като мама ме гледаше така. Имаше само един човек, с когото исках да говоря в този момент. Един човек, на когото имам безгранично доверие и знае много добре, че никога не бих направила такова нещо. Ембър. Тръгнах по посока на местната гимназия. Явно няма много време до края на часовете, тъй като вече срещам излизащи ученици. Една група момчета се опитват да се избутат от тясната пътека в храстите отстрани. Когато ме съзряха, се спряха и минаха покрай мен с сведени глави, като че ли се опасяваха, че ще ги смъмря. Колкото повече приближавах сградата на училището, толкова по-странно се чувствах. Преди 2 години и половина аз посещавах това училище. Не съжалявам за онова време, но да съм отново тук, ми се струваше като екскурзия в миналото. Само че по онова време никой не се обръщаше в моята посока и не се взираше в мен, защото нося училищната униформа на частно училище. Изкачих последните стъпала към входната врата. Стените на сградата, които явно някога са били бели, сега са пожълтели, а лакът от прозорците се лющи. Не може да не се забележи, че през последните години училището не е получило и стотинка. Промъквам се между учениците, които излизат от вътрешността, и се опитвам да видя познато лице измежду многото. Не трая дълго, докато не разпознах едно момиче с 2 стегнати плитки, което излиза с едно момче от училището. Мейси. Извиках аз. Мейси спря и се огледа, търсейки ме. След като ме позна, тя повдигна въпросително вежди. Тя каза на приятеля си да я почака и се запромъква към мен. Руби, поздрави ме тя. Здравей. Какво има? Знаеш ли къде е Ембър? Попитах аз. Гласът ми звучи съвсем нормално и аз се запитах как е възможно това, след всичко, което ми се случи. Мислех, че Ембър е болна, отвърна ме и си избърчи чело. Днес не дойде на училище. Какво? Не може да бъде. Ембър и аз напуснахме днес сутринта заедно дома си. След като не е била на училище, къде е тогава, по дяволите? Писа ми, че има болки в гърлото и ще остане на легло. Мейси свира мене и хвърли поглед през рамо към приятеля си. Най-вероятно си е вкъщи и сте се разминали. Слушай, имам уговорка. Ще имаш ли нещо против, ако аз? Кимнах бързо. Разбира се. Благодаря. Тя ми махна, след това заслиза надолу под стълбите, хванала приятеля си под ръка. Гледам след двамата, докато мислите ми прескачат една след друга. Ако Ембър сутринта имала болки в гърлото, щях да разбера. Не изглеждаше болна, а и не се държеше странно. На закуска всичко си беше както винаги. Извадих мобилния телефон от джоба си. На екрана се виждаха 3 пропуснати обаждания от Джеймс. Изтрих съобщенията с зачервени бузи. Аз съм този, който направи снимките, звучи в главата ми. Опитвам се да пренебрегна тежкото чувство в гърдите си. Влязох в моите предпочитания и избрах името на Ембър. Звънеше, значи, мобилният ти телефон не е изключен. Но дори след 10 позвънявания тя не вдигна. Затворих и отворих екран за писане на ново съобщение. Моля те, обади ми се. Трябва спешно да говоря с теб. Изпратих съобщението и пъхнах телефона в джоба на блейзера си, слязох по стълбите и погледнах за последен път към сградата на училището. Чувствах се съвсем не на място тук. Нямаше съмнение, че вече не принадлежах тук. Но същото това сега важеше и за Мак Стънхол. Вече не принадлежа никъде, мина през главата ми. С тази мисъл напуснах училището. Без да се замислям, завих наляво, излязох на главната улица и се насочих по посока към нашия квартал, въпреки че нашата къща беше последното място, където исках да отида. Нямаше да понеса, ако мама пак ме погледнеше с онзи разочарован поглед, с който ме гледаше в кабинета на Лесингтън. Това, което се случи, се върти като безкрайна лента в главата ми. Отново и отново чувам гласа на ректора. Как само с няколко думи отне бъдещето ми, за което работих толкова много години. Докато минавам по край поредицата от кафенета и малки магазинчета, до ушите ми достига бърборенето на учениците, които вървят преди след мен. Те разговарят за домашни, вълнуват се от учители или се смеят за нещо, което се е случило в междучасието. Като опиянена установявам, че вече нямам никого, с когото да водя такива разговори.
Не ми остава нищо друго, освен да се оставя слънцето да ми се подиграва и дълбоко в съзнанието си да реализирам, че вече нямам нищо в живота си, нито училище, нито семейство, нито приятел. Сълзи нахлуват в очите ми, напразно се опитвам да ги премахна. Имам нужда от сестра си. Нужен ми е някой, който да ми каже, че всичко ще се оправи, дори ако аз самата не вярвам в това. Точно когато се канех отново да извадя мобилния си телефон, до мен на улицата спря кола. С крайчеца на окото си видях, че това е едно тъмно-зелено, разнебитено превозно средство, с петна от ръжда и мръсни стъкла. Продължих, без да й обръщам внимание. Колата обаче ме последва. Обърнах се настрани, за да я огледам по-добре, когато стъклото на мястото до шофьора се смъкна. Изобщо не очаквах да видя това лице, което се появи. Спрях от изненада. Руби. Попита Рен. Може би изглеждах също толкова ужасно, колкото се и чувствах, защото Рен присви очи и се наведе по-ниско, за да ме огледа по-добре. Всичко наред ли е с теб? Стиснах устни. Рен Фиджералд е най-вероятно последният човек, с когото исках да говоря. Не и когато се замисля защо ме гледа така. Със сигурност, вестта за моето изхвърляне вече е обиколила Макстънхол. Заливаме вълна от неприятна горещина и аз продължих да вървя, без да му отговоря. Зад мен се тресна врата на кола, малко след това чух бързи стъпки след себе си. Руби, почакай! Спрях се и затворих очи. След това вдишах един път, втори, трети. Опитвам се да не ми личи колко съм объркана в момента и как се чувствам, преди да се обърна към Рен. Изглеждаш така, като че ли всеки момент ще припаднеш, каза той с сбърчено чело. Имаш ли нужда от помощ? Изръмжах тихо. Помощ. Изграчих аз. От теб. Сега Рен стисна устни. За момент погледна към земята, след това отново към мен. Алистър ми разказа какво се е случило. Това е истинска гадост. Аз се сковах и извърнах поглед. Значи, е вярно това, за което си мислех. Историята се е разпространила в училище. Чудесно. Загледах се в фасадата на един фитнес център от другата страна на улицата. Няколко души тренираха на бягащите пътеки, други вдигаха тежести. Може би трябва да се скрия там. Там, със сигурност, никой нямаше да ме открие. Великолепно, измърморих аз. Исках да се извърна от него и да продължа, но нещо ме спря. Може би беше фактът, че Рен не беше тук с някаква лимузина, а с кола, която изглеждаше така, като че ли всеки момент ще се разпадне. Може би беше погледът му, който е сериозен и прям, а не като че ли ми се подиграва. Може би беше фактът, че бяхме тук, в Гормси, последното място, където се надявах да видя някого като Рен. Ти какво правиш тук? Рен свира мене. Случайно бях тук. Повдигнах едната си вежда. В Гормси. Случайно. Чуй, смени темата, Рен. Отказвам да приема, че Джеймс има нещо общо с това. Той ли те изпрати, за да говориш с мен? Попитах го с треперещ глас. Рен поклати отрицателно глава. Не, но аз познавам Джеймс. Той е най-добрият ми приятел. Никога не би направил такова нещо. Това са снимки, на които изглеждам, като че ли се целувам с учителя си, Рен. Джеймс призна, че ги е направил. Вероятно ги е направил, но това не означава, че той ги е изпратил на Лесингтън. Стиснах устни. Джеймс не би направил това, каза настойчиво Рен. Откъде си толкова сигурен? Попитах аз. Защото знам какво изпитва Джеймс към теб. Не би направил нищо, което да ти навреди. Каза го толкова убедено, че в съзнанието ми чувствата ми отново се разбуниха. Ще промени ли това нещата, ако Джеймс не ги е изпратил? Но защо изобщо ги е направил? Аз самият искам да узная какво участие има той в цялата тази история, каза Рен. Сега отивам при него. Ела с мен, Руби. Тогава сама ще се убедиш. Гледах към Рен. Направо ми е на езика да му кажа, че е загубил разсъдъка си. Поколебах се. Този ден достигна дъното си. Не може да стане по-зле, защото няма какво повече да губя. Не обръщам внимание на предупредителните звънчета, които задрънчаха в главата ми. Без да се замислям повече, отидох до ръждясалата кола на Рен и се качих. 2. Лидия. Новината, че Греъм е отзован от училището, се разпространи като пожар в Макстънхол. Беше непоносимо да стоя пред училището и да чакам Пърси да ме вземе, още повече, че не можах да се свържа нито с Джеймс, нито с Руби, да не говорим пък за Греъм.
Само при мисълта как се чувства в момента, направо ми прилушава и ще полудея да не знам как е. Когато се върнах у дома, веднага отидох в стаята си и отново се опитах да се свържа с него. Този път ми вдигна и аз облегчено въздъхнах. Грем. Да, каза той почти без глас. Толкова много съжалявам, казах аз, докато се разхождах натам насам из стаята. Цялото ми тяло е заредено с адреналин, а сърцето ми бие като лудо и се блъска в гръдния ми кош. Толкова много съжалявам. Не съм искала да се получи така. Чух как Греъм си пое рязко въздух. Вината не е твоя, Лидия. Напротив, моя е. Моя е вината Греъм и Руби да изхвърчат от училище. Днес след обяд ще отида при ректор Лесингтън и ще изясня нещата. Всичко ще се оправи, повярвай ми. Ще поема вината върху себе си. Лидия, прекъсна ме нежно той. Руби също е отзована. Тя изобщо не го е заслужила. Не мога да допусна да бъде наказана за нещо, за което изобщо няма вина. Лидия, аз. Преди да довърши изречението си, някой измъкна телефона от ръката ми. Извиках от оплаха и се обърнах. Срещу мен стоеше баща ми и ме гледаше с студените си очи. Сведе поглед върху светещия екран на мобилния ми телефон. След това вдигна пръст и прекрати разговора. Ей, какво? Започнах аз. Никога повече няма да говориш с този преподавател, прекъсна ме баща ми с леден глас. Разбрали? Отворих уста, но студенината в гласа му и ядосаният му поглед ме възпряха да пророня и дума. Той със сигурност знае. Татко знае за Греъм и мен. О, господи! Татко! Прошепнах отчаяно. При тази дума лицето му се сви в болезнена гримаса. Ако майка ти беше жива, щеше да се срамува от теб. Той каза това толкова спокойно, че ми трябваше време да осъзная пълния смисъл. Стовари се като плесница върху мен и аз отстъпих малко от него и неговия гняв. Остави ме да ти обясня, татко, не е това, което си мислиш. Греъм и аз се познавахме отпреди, ние. Изведнъж татко вдигна ръка и запрати телефона с ярост към стената. Той се разпадна на съставните си части и се приземи на черни парченца и пластмасови части на пода. Гледах го недоумяващо. Казвам ти за последен път, никога повече няма да разговаряш с този мъж. Разбрали? Междувременно гласът му трепереше от ярост. Точно се опитвах да ти обясня, че... Не искам да слушам обясненията ти, Лидия, прекъсна ме той. Мразя го, когато е такъв. Когато не иска да ме изслуша, въпреки че знае, че има да каже нещо. Не напразно използвах всички средства, за да защитя доброто ти име, за да побързаш да вземеш съвсем лекомислено решение. Веднага да престанеш, разбрали? Чувствах се така, като че ли някой беше плиснал кофа с ледена вода върху лицето ми. Трябваше ми малко време, докато възвърна гласа си. Какво имаш предвид с това, че си защитил доброто ми име? Изражението на лицето на татко стана сурово. Погрижих се за това, да не пострада името на нашата фамилия. Трябва да се радваш, вместо да ме гледаш така. Гърлото ми е като завързано. Ти ли си бил? Казах аз с дрезгав глас. Ти си дал снимките на ректор Лесингтън. Студените му очи ме пронизваха. Да. Имах чувството, че не мога да дишам. Догади ми се, а стаята започна да се върти. Хванах се с едната си ръка за стола пред мен, за да не падна. Моят собствен баща беше виновен, за да загуби Греъм работата си и приятелката на Джеймс да бъде изхвърлена. Защо го направи? Прошепнах аз. Необходимостта да му разясня моята ситуация се превърна в прах. В мен има само място за неверие и за неописуема ярост, която се разпростира все по-бързо и по-бързо във вените ми. Защото можеше да разрушиш тази фамилия, все едно ли ти е, че си подложила на карта бъдещето и с твоето безскрупулно държание? За теб тази фамилия нищо ли не означава? Питаше ме татко. Фамилия. Ти ли, мамка му, се грижиш за тази фамилия? Изсъсках аз и свих ръцете си в юмруци. Ръцете ми треперят и имам чувството, че всеки момент ще изригна. Единственото, което те интересува, са парите. След смъртта на мама изобщо не се интересуваш как сме аз и Джеймс. А сега стоиш пред мен и изискваш да се радвам, че си изхвърлил приятеля ми от училище. Ноздрите му леко се разшириха при думата приятел, но иначе лицето му не показваше никаква реакция. Ще направя всичко, за да спася доброто име на семейството ни. Спокойният му глас направо ме побърква.
Дишането ми се участява и забивам ногти в дланите си толкова силно, че сигурно вече кървя. Трябва да си ми благодарна, Лидия, вметна той. Яростта ми достигна връхната си точка. Не мога вече да задържа думите, които излизат неконтролируемо от устата ми. Ти със сигурност го изхвърли от училище, но няма как да го зачеркнеш от живота ми. Извиках аз с всичка сила. О, и още как. Татко се завъртя и се канеше да напусне стаята ми. Но аз още не бях свършила. Не, не можеш. Аз всъщност съм бременна. Той се спря на пета. Като на забавен каданс се обърна към мен. Какво? Вдигнах брадичка от инат. Бременна съм. Отгрям. Беше странно да наблюдавам реакцията му. Един момент само ме гледаше и няколко пъти примигна, подобно на странно изглеждащия мъж на онзи гиф, който циркулираше в продължение на месеци. След това раменете му започнаха да потрепват, като че ли му е трудно да диша равномерно, по бузите, челото и шията му се появиха червени петна. Мисля, че всъщност, току-що се запознах с всички форми на гняв у татко. Джеймс и аз отрано се научихме да разпознаваме и най-лекото движение в мимиката му и своевременно да си плюем на петите. Но такъв, като в този миг, никога не го бях виждала. Вторачи се в мен за секунда, още една и аз бавно отстъпих назад, защото не можех да преценя какво ще последва. За моя изненада татко се обърна и напусна стаята ми без да каже и дума. Тресна толкова силно вратата, че без да искам, подскочих. Положих ръка на гърдите си и силно си поех въздух. Пулсът ми беше ускорен и усещах как бие сърцето под ръката ми. Не минаха и 10 секунди, когато вратата изведнъж отново се отвори, с такава сила, че дръжката й се тресна в стената и със сигурност остави следа по нея. Баща ми се върна в стаята ми и се изправи пред мен. Той знае ли? Попита толкова тихо, че едва го разбрах. Въпросът му ме завари неподготвена и ми трябваше време, за да поклатя глава в знак на отрицание. Не, аз. Добре, прекъсна ме татко. Без да ме удостои повече с поглед, той закрачи с широки крачки из стаята ми. Отвори с замах вратите на любимия ми гардероб и влезе в малкото помещение. Чух шумно трополене. Промъкнах се до вратата и гледах баща ми, който тък му беше свалил куфъра ми от най-горния рафт. Точно се бореше да свали един сак, който хвърли до него на пода. Отвори капака на куфъра с крак и започна да хвърля в него безразборно дрехи от рафтовете и закачалките. Какво правиш? Татко не реагира. Като обезумял грабеше тениски, блузи, панталони, бельо, чанти и обувки. Косата му стърчеше на всички страни, петната по лицето и шията му станаха още по-тъмни. Той не престана дори когато куфърът се напълни и нещата ми се приземяваха на безразборна купчина върху сака и пода. Татко, какво правиш? Извиках аз и пристъпих крачка напред, за да го накарам да престане. Хванах ръката му, но той се отскубна. Толкова силно се дръпна, че се залюлях и трябваше да се хвана за рамката на вратата, за да не падна. В този момент в стаята се появи Джеймс. Какво става тук? Попита той. Погледът му е угрижен, когато ме изгледа отгоре додолу, за да се увери, че всичко е наред. След това видя татко в гардероба ми и очите му се разшириха. Татко, какво правиш там? Попита той. Татко се завъртя на пета и посочи с пръст Джеймс. Ти си знаел? Попита той. Джеймс сбърчи чело. За какво? Защо ли питам? Естествено, че е знаел, измърмори татко на себе си. За момент изгледа хаоса, който беше сътворил, наведе се и на бърза ръка започва да натъпква с сила дрехите в сака. Защо опаковаш нещата ми, татко? Попитах го с дрезгав глас. Веднага се махаш от тук. Прилуша ми. Какво? Изпъшках аз. Джеймс постави ръка на рамото ми, за да ми покаже, че е с мен. Тази година се борихме с достатъчно статии за нас. Няма да допусна да бъде застрашено благополучието на моята компания само защото си толкова глупава, че да се оставиш да забременееш от преподавателя си. Последните думи татко изрече в посока на мен. Приближих се повече към Джеймс, а ръката му стисна още по-силно рамото ми. Усетих какво усилие му коства, за да се въздържи. Гласът му звучи пресилено спокойно, когато се опита да противоречи на баща ни. Не можеш да се държиш така, като че ли нищо не се е случило. Татко се бореше с ципа на сака. Част от някакъв плат се беше промушил в ципа и се чу грозно късане. Аз се стреснах.
Не мога ли? Изстена татко и затвори чантата с силно подръпване. След това се обърна към куфъра. Положи коляно на капака, докато дърпаше ципа. Заминаваш при леля си. И то веднага. Никой от твоето. Твоето обкръжение не трябва да знае. Задъхвайки се, се мъчех да си поема въздух. Какво? Не можеш да го направиш, каза Джеймс. Баща ми се спря и ни погледна. Представляваше направо гротеска, както е клекнал над куфъра ми, дишащ тежко, с разпилени коси и пропита от потриза. Аз съм единственият, който все още има ясен разсъдък в тази къща. Да не си мислиш, че ще те търпя. Посочи корема ми. Да представляваш нашето семейство в този вид. Имаш ли представа в каква светлина ще ни представи това? Нас, Бофорд. Значи, за това те е грижа? Гласът на Джеймс трепереше. Само за това. Естествено. За какво друго? Трябваше да те е грижа за дъщеря ти, по дяволите. Баща ми изсумтя. Не бъди толкова наивен, Джеймс. Леденият му поглед се спря върху мен. Трябваше преди това да помислиш кои са твоите приоритети, Лидия. Така нямаше да натоварваш семейството. Стените на стаята започнаха да се движат пред очите ми. Залитнах към Джеймс и се вкопчих здраво в него. Не можеш да пратиш Лидия в изгнание, като че ли изобщо не съществува, каза Джеймс ядосано. Усетих как ръката му трепери на гърба ми. Татко се изправи и вдигна куфъра. С зачервено лице го хвана за дръжката, взе исака и се отправи към нас. Джеймс се изпречи на пътя му. Махни се, Джеймс. Ако отпратиш Лидия, най-късно след месеци обществеността ще го разбере. Това няма да промени нещата, ти ще си този, който ще съсипе нашата фамилия. Измина една секунда. Тогава татко пусна сака, вдигна ръка й. Реакцията ми беше инстинктивна. Хвърлих се пред Джеймс, когато татко замахна. Уцели ме по бузата и ухото, толкова силно, че главата ми отхвръкна и пред очите ми се появиха черни петна. Ушите ми забучаха все по-силно и по-силно и аз вече не знаех къде е долу и къде горе. Загубих равновесие и се опитах да се хвана за нещо, което да ми даде опора. В момента, в който Джеймс ме подхвана с ръцете си, пред очите ми притъмня. Не знам колко време е изминало, докато дойда в съзнание. Секунди или минути? Мисля, че лежа на пода. Чувам силни гласове в ушите си, които засилват болката в главата ми. Пулсирането в слепоочията ми нараства. Опитвам се да отворя очи. Някой клечи до мен и нежно разтърсва рамото ми. Джеймс. Непрекъснато повтаря името ми и звучи все по-отчаяно. Примигнах и постепенно околните предмети започнаха да добиват очертания. Лежа пред вратата на моя любим гардероб. Джеймс ме е повдигнал в скута си и гали ръцете ми. Очите му са широко отворени, но когато видя, че идвам в съзнание, въздъхна облегчено. До нас се е изправил баща ни и гледа надолу, все още с куфъра в ръка. Може би си въобразявам, но си мисля, че и в неговия поглед прочетох облегчение. Но само за части от секундата, защото в следващия момент извади телефона от джоба си, натисна един бутон и го вдигна към ухото си. Гледаше ме право в очите и без всякаква интонация каза. Парсивал, качете се, моля, на първия етаж и занесете чантите на дъщеря ми в колата. Лидия ще се изнесе още днес. След това извърна поглед от Джеймс и мен, прескочи чантите и излезе от стаята. Имах чувството, че някой е сложил ръце на шията ми и стиска здраво. Прокарах пръсти по мястото, където ме беше ударил, и не можах да сдържа сълзите си. Всичко ще се оправи, прошепна Джеймс и ме стисна здраво. Не се притеснявай. Ние ще се справим. Въпреки всичко за първи път в живота си чувствах, че този път брат ми не може да ме защити от това, което ми предстои. 3. Руби. Какъв е случаят с тази кола? Попитах Рен, докато пътувахме няколко минути мълчаливо по пътя към Пемуик. Единственият звук, който се чува, е музиката, която излиза с пукот от високоговорителите. Преди няколко минути като от нищото започна да вали и всеки момент очаквах тънките чистачки да престанат да работят. Или да изпаднат. При всяко движение скърцат шумно. Рен явно беше свикнал с това. При Фиджералд се случиха. Малки финансови промени, отвърна той след кратка пауза. Нарекох я Джордж. За пореден път огледах вътрешността на колата. Не приличаше на Джордж. Честно казано, изобщо не приличаше на нещо, което можеш да наречеш с това име.
Седелките са покрити с кафяво кадифе и са пропити с миризмата на цигари и стар дядо. Действително ли си я нарекал Джордж? Не аз. Една приятелка. Рен зави наляво и след това се зае с радиото, единственото нещо вътре, което изглеждаше да е по-младо от 20 години. Явно обаче не правеше добър контакт и Рен след всеки завой трябваше да го потупва, за да тръгне отново да свири. Ах, казах аз, при което между нас отново настана тишина. Не посмях да го разпитам какво имаше предвид с израза финансови промени. Рен и аз сме напълно непознати. Нямаме нищо общо освен онази случка в миналото ни и приятелството ни, Джеймс. Неспокойно се въртя на седалката си. Защо се качих изобщо в колата му? Рен ми хвърли страничен поглед, но след това отново се загледа в пътя. От дълго време се каня да разговарям с теб, Руби, каза ненадейно. Погледнах го несигурно. Защо? Защото спрямо теб се държах като абсолютен задник. Тогава на партито. Отдавна трябваше да ти се извиня. Рен се прокашля и отново удари радиото, въпреки че не бяхме завивали и музиката все така излизаше като метален звук от високоговорителите. Не трябваше да се държа така. Бях неопитен и глупав. Сега с течение на времето се срамувам за това. И съжалявам. Това беше последното нещо, което очаквах, и ми трябваше време, за да осъзная думите му. Преглътнах с усилие. Звучеше така, като че ли говори сериозно, но въпреки това бях скептична. Хората не се променят от ден за ден. Тогава, на партито на Кирил, направо ме обърка, след като ме заговори така. Не ми изглеждаше да съжаляваш, казах аз. Знам. Бях скептичен, защото се появи на партито си Джеймс и исках да узная защо. Държах се като пълен идиот. Никога няма да направя нещо такова като на партито преди 2 години. Промених се. Надявам се да имам възможността да ти го докажа. Бърчайки чело, се загледах през прозореца. По край нас се нижеха зелени дървета, а между тях отделни къщи и малки ниви. Тогава щях да те целуна и без алкохола, казах аз по някое време на Рен. Отвърна ми кратко на погледа, преди да се загледа напред в пътя. Това, което направи, действително не беше хубаво. Трябваше да ми кажеш, че това не е само плодов пунш. Съжалявам за държанието си. Наистина. Знам колко много означаваш за Джеймс, затова това е толкова важно за мен. Надявам се, някога да ми простиш за моето държание. Не познавам Рен в тази светлина. Независимо, какво му се е случило, но явно го е накарало да се замисли над някои неща. Благодаря за извинението, казах аз след известно време. Той кимна и отново се загледа в пътя. В тишината, която последва, мислите ми автоматично се насочиха към снимките и преплетената буква Б върху плика, който беше адресиран до ректор Лесингтън. Спомних си погледа на Джеймс, когато си призна, че е направил снимките. Аз му се доверих. Вярвах, че познавам истинската му същност. Можеше ли така да се излъжа в него? Но защо трябваше да ми причини това? След всичко, което преживяхме през последните месеци? Колкото повече мисля, толкова по-малко се нареждат отделните парчета на пъзела. Цялата ситуация е толкова нереална. Когато се събудих днес сутринта, планът ми беше да обсъдя следващото събитие с групата и да уча заедно Джеймс в библиотеката. А сега? Сега седя в колата на Рен Фицджералд, защото същият ми беше предложил помощта си. Защо те интересува изобщо дали аз и Джеймс се понасяме? Попитах глас. Тонът ми е по-подозрителен, отколкото ми се искаше, и видях как раменете на Рен се стегнаха. Грешка, казах бързо аз. Имах предвид, че по-скоро те нервира фактът, че Джеймс прекарва времето си с мен. Рен включи мигача и ние завихме по друга улица. Оставаха най-много 10 минути и щяхме да пристигнем при Джеймс. Когато този път музиката спря, Рен не я накара да тръгне отново. Това няма нищо общо с теб, каза той. Просто не можех да разбера как след 15 години приятелство, изведнъж не сме вече от такова значение за Джеймс. Не е вярно. Вашето приятелство е над всичко останало. Рен се засмя. За момент се съмнявах в това. Може би защото ми се бяха струпали много неща на главата. Кимнах замислено. Аз. За момент Рен затърси правилните думи. Никога не съм виждал Джеймс такъв, какъвто беше през последните седмици. Повечето хора не го знаят, но доста време беше нещастен.
Баща му е задник и въпреки, че Джеймс никога не ми го е казвал, ако имаше избор, никога нямаше да работи в Бофорд. Той не може да промени нещата, но откакто те познава, е някак си. По-освободен. По-спокоен. Усетих как се изчервих. Искам да бъдеш щастлив. Хвърли поглед към мен, а ти го правиш щастлив. Търсех точните думи, но Рен още не беше приключил. Когато Алистър ми разказа преди историята за твоето отзоваване и когато те видях в Гормси, исках просто да ви помогна. Нямам никакви задни мисли. Честна дума. Добре, казах аз. Освен това, Рен се прокашля. Мога да разбера Джеймс до някъде по-добре. Може би има нещо общо с това. Исках да го попитам какво има предвид, но в този момент навлязохме в имота на Бофорд. Рен свали прозореца си и аз очаквах, че ще натисне звънеца отстрани на портата, до който се намира малък дисплей, чрез който се наблюдават посетителите посредством камера. За моя изненада, той извади от сенника една карта и я допря до една лъскава повърхност, непосредствено до дисплея. Портата бавно се отвори и ние влязохме. Стомахът ми се преобърна, когато съзрях отдалеч лъскавата лимузина, която беше пред входа на къщата. Какво ли се е случило? Чух да мърмори Рен. Чак тогава забелязах, че багажникът е отворен и Пърси точно в момента слагаше големи чанти в него. Преглътнах мъчително. Нещо не се връзва тук. Рен паркира колата и ние слязохме. В този момент на входа се появи Лидия. Тя беше захлупила лицето си с ръце и раменете и се тресяха. Джеймс стоеше с посърнало лице до нея и беше положил едната си ръка на рамото й. Прошепна и нещо в ухото, което накара Лидия да кимне с глава. Гледката ми напомни за снимките от погребението и аз се смразих. Рен и аз си разменихме обезпокоени погледи и тръгнахме. Точно когато стигнахме до стълбите, които водеха към входа, на вратата се появи Мортимър Бофорд. Стоманеният му поглед ме посрещна с пълна сила, но това не можеше да ме възпре да изкача стълбите до Лидия. Очите на Джеймс се разшириха, когато ме съзря. Руби, прошепна той. Какво? Аз само поклатих глава и нежно хванах ръката на Лидия. Лидия, прошепнах аз. Тя спусна ръцете си. Бузите й са облени в сълзи, но това не беше най-лошото. Червенина и леко синкави петна отцветяваха половината на лицето й. Сърцето ми се преобърна и като от само себе си се взрях в господин Мортимър. Същият изобщо не промени изражението си. Не си мислех, че мога да мразя още повече този човек, но в този момент ми се искаше да отида при него и да му причиня физическа болка заради това, което причинява на Джеймс и Лидия. Какво се е случило? Попита Рен до мен, гледайки ту Джеймс, ту Лидия. Защо са тези куфари? Двамата изглеждаха като шокирани. Лидия, време е, прозвуча гласът на господин Бофорд. Той мина покрай нас и слезе надолу, по стълбите, към колата. След това отвори демонстративно вратата. Татко знае за бременността. Аз трябва да изчезна от тук, каза Лидия. Прилеля. Бременността. Попита Рен, бърчайки чело. Захватът на Джеймс около рамото на Лидия се засили. Аз съм бременна, прошепна Лидия. От Греъм Сътън. Рен зяпна Лидия, отвори уста да каже нещо, после я затвори. Явно бе загубил ума и дума. Лидия. Гърмеше гласът на господин Бофорд. Обземе паника и погледнах през рамо към колата. Мога ли да направя нещо? Попитах аз. Чувството за раздяла виси във въздуха, нещо, което изобщо не мога да приема. Не и когато ме връхлетя така неочаквано. Нищо ли не мога да направя? Попитах аз панически. Тя поклати глава и изтри бузите си. Не, аз. Ще ти се обадя, когато имам отново мобилен телефон. Добре, казах аз с дрезгав глас. Тя бавно се отдели от Джеймс и заслиза надолу по стълбите. Никога в живота си не съм се чувствала толкова безсилна. Руби, каза тихо Джеймс и погледите ни се срещнаха. Той колебливо хвана ръката ми и прокара палец по опакото на дланта ми. Заклевам ти се, че не съм изпращал тези снимки на Лесингтън. В главата ми препускат различни мисли и аз не знам върху коя първо да се концентрирам. Джеймс явно също се чувстваше така. Бих искал да ти обясня всичко, но не мога да оставя Лидия да пътува сама с татко до Бекдейл. Той леко стисна ръката ми. Повярвай ми, моля те. Замислих се за това, което през последните месеци бяхме изградили двамата.
за това, че си обещахме винаги да сме откровени един с друг, винаги да държим един за друг и никога повече да не допускаме нещо да се промъкне между нас. Сега не е моментът за такъв разговор. Въпреки че преди няколко часа си мислех, че никога повече няма да мога да погледна Джеймс в очите, сега знам, че съм готова да чуя обяснението му. Не мога да чакам безкрайно, казах аз. Ти действително ме нарани. Знам. Много съжалявам. Но те моля, само този път, за последно, каза тихо той. Кимнах и пуснах ръката му. Джеймс се обърна към Рен. Другите не знаят нищо за бременността. Моля, запази го за себе си. Рен кимна. Джеймс слезе по стълбите и се качи при Лидия в колата. Пърси затвори вратата и се отправи към шофьорската врата. За части от секундата погледите ни се срещнаха над Ролс-Ройса. Пърси изглеждаше също толкова тъжен, колкото и аз. Тогава и той се качи и веднага потегли. Гледах зад червените светлини, докато не изчезнаха през портата. Пулсът ми биеше като луд. Проклятие! Каза Рен. Хи можех да направя нищо друго, освен да кимна. Няколко минути стояхме един до друг и гледахме в посоката, в която изчезна Ролс-Ройсът. След това Рен въздъхна. Хайде, каза той. Да се разсеем. Алистър, тренировката днес е направо ужасна. Джеймс, Рен и Кирил не се появиха, никой от тях не се беше обадил на треньор Фриман, което допринесе и за лошото му настроение. Той изстрелваше заповеди и ни юркаше като луд по терена, а след час и половина вече вътрешно направих три кръста. Плувнал в пот, исках да отида до пейката, за да взема шишето си с вода, но не успях да стигна далеч. Един от първокурсниците ме блъсна силно отстрани. Свари ме толкова неподготвен, че се спънах и едва се задържах да не падна. Когато го изгледах предупредително, той ми хвърли предизвикателен поглед. Това действително беше последното, от което имах нужда. Направих заплашителна крачка напред. Какъв ти е проблемът, Кентън? Попитах глас. Заради твоята проклета клика, треньорът ни измъчва така днес, изсъска той и се изплю на земята до мен. Моя е вината, че... Трябва да се погрижиш друг път да не се случва. Тук все още има хора, които го приемат насериозно. С тези думи се отправи към съблекалнята. Костваше ми усилие да не изтичам след него и да му покажа какво мисля за неговата наглост. Стиснах зъби и разхлабих закопчалките на ръкавиците си. Освободих ръцете си и ги пъхнах в страничните джобове на панталона си. Против волята си, очите ми се отправиха към вратата, където Кеш все още събираше топките и ги хвърляше в една кутия. Обикновено бих му се оплакал за новака. Кеш има дарбата в такива ситуации да ме успокоява, само като ме слуша. Когато Кеш те изслушва, имаш чувството, че те приема сериозно. Той е спокоен и уравновесен, съветите му винаги са премислени. Това е качеството, което най-много ценя у него. Аз съм пълна противоположност на него, избухлив и импулсивен. Ние се допълваме чудесно, което е и причината, откакто се помня, Кеш да бъде най-добрият ми приятел. Беше, коригирах се в мислите си. Кеш беше най-добрият ми приятел. Понякога се питам дали не трябваше никога да не се замесвам с него. Може би така щяхме да спасим приятелството си. След това се замислих за съвместните ни моменти и чувствах отзвука от чувства, които предизвика той у мен. Но това между нас вече е минало и не виждам възможност да поправим грешките си. Къвгата между нас се разрази, когато Кеш се опълчи преди няколко седмици на брат ми. Тогава казах на Кеш, че не издържам повече и не мога в училище да се държа, като че ли сме само приятели, а когато сме сами, да бъдем нещо като двойка. Искам и пред обществеността да го целувам и да го държа за ръка, когато сме сред приятелите си също. Ако той не може да ми го даде, да се върнем там, където бяхме преди година. Исках да бъдем най-добрите приятели. Само най-добри приятели. Нищо повече. Отговорът на Кеш беше едно спокойно ясно, става, което, от една страна, го почувствах като плесница, но от друга, ми даде надежда, че поне за приятелството ни имаше втори шанс, защото в крайна сметка изяснихме нещата между нас. Колкото и да се опитвахме да се държим непринудено един с друг, не се чувстваше по този начин, като че ли всичко си е както преди. Има нещо между нас, което не мога да пренебрегна, и то се засилва, колкото по-близо съм до Кеш. Или колкото повече го гледам, което по принцип трябва да престана да правя.
Отвърнах поглед от него и се отправих към края на игралното поле, където нещата ми стояха на една пейка. С едната си ръка извадих шишето с вода, с другата мобилния си телефон. Рен ми беше писал. SOS. Мога ли да дойда с Руби при теб? Голяма бъркотия е при Бофорд, нуждаем се от разсейване. По дяволите, измърморих аз. Само това ми липсваше сега. Какво става? Чух гласа на Кеш зад себе си. Той е на разстояние от мен, но космите по тила ми настръхнаха. Концентрирах се да напиша отговор на Рен и след това пъхнах телефона в съка. Рен идва с Руби към мен. Обърнах се към Кеш. Той ме гледа и на мен ми коства усилие да потисна реакцията, която тялото ми всеки път изпитва към него. Руби сигурно се чувства зле, каза Кеш. Той взе нещата си от пейката и заедно се запътихме по посока на съблекалнята. Очевидно е имала нещо общо с Сатан и затова е отзована от училище. Скептичният му тон ми подсказва, че изобщо не вярва на това, което казва. По принцип тя не е имала нищо с Сатан. Кеш ме погледна с въпросителен поглед. Ти беше също, когато Джеймс направи снимките, нали? Попитах аз. Кеш е добър наблюдател. Това не може да му е обягнало. Да, но не мога да си представя, че ги е изпратил. Мисля, че тук се крие нещо повече. Изръмжах неопределено. Джеймс е правил много по-лоши неща от изпращането на няколко снимки, но в същото време и при най-добро желание не мога да си представя, че ще извърши нещо, което би навредило на Руби. Прокашлях се. Ще дойдеш ли с мен? Кеш се спря насред коридора. Погледна ме въпросително. Няколко кичура се бяха измъкнали от неподредения кок, който си правеше винаги преди тренировка. Идваше ми да протегна ръка и да ги сложа за духото му. Потиснах импулса и вместо това стиснах шишето с вода толкова силно, че пластмасата изпука. Искаш ли аз да съм там? Отвърна той. След нашата къвга Кеш и аз рядко прекарвахме заедно. Не мога да си спомня кога за последно сме водили истински разговор, без и другите да са около нас. Докато се намираме в едно помещение, въздухът между нас е като наелектризиран и аз трябва да се отдръпна от страх да не направя отново грешката и да се уповавам на единственото, което Кеш може да ми даде. Откраднати целувки в тъмнината и вечна игра на криеница. Аз все пак се надявам, че всичко скоро ще си бъде като преди и че ние ще се справим да бъдем добри приятели. Нито повече, нито по-малко. Кимнах, въпреки че знаех, че това не беше особено добре за сърцето ми. Колкото повече хора, толкова по-добре. Отвърнах на погледа му. Със сигурност е познал по очите ми какво се разиграва у мен. Това се научава след такова дълго приятелство, а Кешаф и без това е един от най-съпричастните хора, които познавам. Понякога ми се искаше да не бе показвал тази си дарба, преди да ми разбие сърцето. Тогава с удоволствие ще дойда, каза той. Добре, прокашлях се аз. Чудесно. Ще отида да се изкъпя, каза Кеш и посочи към кабините в края на коридора. Усетих как ми става топло и пулсът ми се ускорява, въпреки че се беше по-успокоил след тренировката. Бързо се промъкнах по край него към съблекалнята. Ще те чакам пред залата, извиках аз през рамо. Усещах спокойния поглед на Кеш по целия път по врата си. Руби изглеждаше така, като че ли е имала дълъг напрегнат ден след себе си. Когато дойде у дома, беше пребледняла, седна на дивана и от тогава не се беше помръднала от мястото си. Представляваше действително тъжна гледка. Човек не може да направи друго, освен да се погрижи за нея. Кеш пускаше през мобилния си телефон музика от уредбата, а аз се отправих към кухнята, за да видя какво имаме в хладилника. Откакто Илейн и Фред не живеят у дома, мама и татко бяха освободили част от кухненския персонал и бяха отменили ежедневните ни фамилни хранения. За последното изобщо не съжалявам. В повечето случаи без това седях с схванати мускули, докато родителите ми разговаряха с Фред, и преди всичко за Фред. Сега понякога с дни не виждам семейството си, но това не ми пречи. Обичам да съм сам. Така поне не трябва да се преструвам, че държанието на родителите ми не ме наранява. Взех една предварително приготвена лазаня от хладилника и я затоплих в микровълновата печка. След това сложих 4 големи парчета в чини и забалансирах с тях към стаята си. 2 поставих на масичката до дивана, за мен и Руби, една подадох на Рен, а другата на Кеш, който седеше на бюрото ми и си играеше с мобилния си телефон.
След това се върнах отново, за да донеса прибори и няколко чаши, които също поставих на масата. Ето, казах аз и подадох една вилица на Руби. Благодаря. Гласът на Руби звучеше глухо. Седнах до нея на дивана и се заех с поглъщането на лазанята. Винаги след тренировки имам вълчи апетит. С крайчеца на окото си видях как Руби повдигна вилицата си и с усилие поема един залък, но след това отпусна чинията в скута си. Да поговорим за това, което се случи? Попитах предпазливо. Или да го пренебрегнем и да говорим за нещо друго. Рен, който седеше на фотьойла срещу дивана, повдигна глава и погледна към Руби. Тя свира мене, като че ли междувременно всичко и бе станало безразлично. Мортимър изхвърли Лидия от дома си, каза Рен. Кеш изненадано вдигна глава. Какво? Исках да закарам Руби при Джеймс, обясни Рен. Но когато пристигнахме там, багажникът беше пълен догоре, а Лидия беше плакала. Тогава всички се качиха и отпътуваха. Подяволите, изтърсих аз. Какво е съгрешила Лидия? Руби и Рен се спогледаха и след това забиха погледи в чиниите си. Явно знаеха нещо, което другите не трябваше да узнаят. Аз казах на Джеймс, че ще бъдем тук, отклони Рен въпроса ми. Ще дойде тук, когато се върне. Добре. Изядох остатъка от лазанята си, въпреки че при мисълта как се чувства Лидия, апетитът ми беше изчезнал. Когато оставих чинията си на ниската стъклена маса пред мен, хвърлих страничен поглед към Руби. Тя все още почти не беше докоснала яденето си и вместо това само го будеше с вилицата. Чух какво се е случило в училище, казах тихо. Руби вдигна поглед. Не можех да пропусна колко много усилия полага, за да запази самообладание. Аз бях там, когато бяха създадени тези снимки, Руби, казах аз. В очите й се появи гняв, но аз продължих, преди да може да каже нещо. Тогава Джеймс не те познаваше. Всичко, което искаше да направи с тези снимки, беше да се подсигури. С времето обаче ти му легна на сърцето. Не вярвам да е отговорен за това, което се случи днес. Трябва да го чуя от него. Кимнах. Мога да те разбера. Между нас настъпи тишина. По някое време Руби остави чинията си и огледа стаята ми. Погледът ти попадна върху една снимка в рамка, на която се виждахме Джеймс, Кирил, Рен, Кеш и аз. Носехме екипите си за лакрос и бяхме покрити отгоре до долу скал. Въпреки това сияехме, а Джеймс, който беше по средата, беше вдигнал високо купата, която малко преди това бяхме спечелили за първи път. И днес си спомням как се чувствахме тогава. Колко еуфорични бяхме. Отправих поглед към бюрото си и срещнах този на Кешав, който като че ли беше чакал само това, да го погледна. Веднага станах от дивана. Имам нужда от питие, обявих аз и се отправих към шкафа, където съхранявах алкохолните си запаси. Извадих едно наполовина пълно шише с уиски и раздадох три чаши. Една поставих пред Рен, другата, на Кеш, който поклати глава и посочи шишето с вода до него на бюрото. Колебливо погледнах двете чаши в ръката си. Мислех, че ще ми откаже, но за моя голяма изненада тя я взе. Преди да успея да се чукна с нея, тя отметна глава назад и я изпи на няколко глътки. Подсвирнах впечатлен. Руби отново ми подаде чашата си и ме погледна очаквателно. Поколебах се за миг, но я напълних за втори път. Мислите ли, че това е добра идея? Попита Рен и гледаше ту мен, ту Руби. Кеш пусна музика от мобилния си телефон, която беше бърза и ритмична. Не, казахме Руби и аз едновременно. Седнах на дивана и чукнах чашата си в нейната. За лошите идеи. За първи път този следобед по устните на Руби се появи лека усмивка. 4. Руби, музиката тече по вените ми. Изпълва ме от главата до петите и ме кара да искам да се движа. Танцувам, без да мисля. Просто се оставям да се нося. Чувството е фантастично. Знам, че днешният ден ще донесе лоши последствия, но в този момент всичко ми е безразлично. Исках да се насладя само на този миг, докато трае. Завъртях се около себе си. Алистър наддаде радостен вик. Уискито е супер. Обявих аз и се обърнах към Алистър, който също танцува из стаята. Той вдига на здравица с шишето към мен. Нямам представа къде изчезна чашата му. По-мъдри думи никой още не е казвал, съгласи се той с мен. Когато си пияна, си много мъдра, Руби. Извинявай, казах аз. Аз винаги съм мъдра. Алистър се захили. И това е вярно.
Не знам как се случи това, но в очите ми Алистър изглеждаше най-милият човек на света. Изведнъж се почувствах свързана с него. Струваше ми се, че имаме доста общи неща, за които, когато бях трезва, съм била твърде сляпа. Рен, казах аз и извадих телефона си от джоба на блейзера си. Направи ни снимка с Алистър. Подадох му мобилния си телефон. Той го взе и сбърчи чело. Готови ли сте? Попита той. Момент, извика Алистър и ме обви с едната си ръка. Заедно се усмихнахме към камерата. Сега. 1, 2, 3. Откъснах се от прегръдката на Алистър, за да отида при Рен и да видя снимката. Беше станала хубава, въпреки че не бяхме стояли мирно и се беше размазала малко. Благодаря, казах на Рен и исках да прибера телефона отново в джоба си. Между другото, имаш около 200 пропуснати съобщения и разговори, каза тихо Рен. Може би ще искаш да ги погледнеш, преди хората да се побъркат от грижа за теб. Въпреки алкохола сериозността на думите му достигна до мен и аз се спрях. Колебливо вдигнах мобилния си телефон. Дисплеят се размазваше пред очите ми и трябваше да примигна няколко пъти, за да разпозная какво ми показва. 5 пропуснати обаждания от Емберлин, 3 от мама и татко, общо 7 съобщения. Гадост, измърморих аз. Залитнах леко настрани и се опитах да избера първото съобщение, за да го отворя. Чух какво се е случило. Искаш ли да поговорим? Да намина ли покрай теб? Преглътнах мъчително, когато прочетох думите на Лин. Знам, че трябва да й отговоря, но в момента не можех. За първи път днес след обед нямам чувството, че всеки момент ще избухна в сълзи. Алкохолът ми помогна да се справя с този ужасен ден. Ако сега се обадя на Лин, със сигурност ще трябва да анализирам всичко до най-малкия детайл. А също и на Ембър, която също ми беше писала. Съжалявам, бях на път. Какво се е случило? Къде си? В момента не искам да се занимавам с проблемите, които ме очакват вкъщи. Не знам какво ще се случи нататък. В момента не искам и да знам. Поклатих глава и без да чета другите съобщения, мушнах мобилния си телефон в джоба. Избегнах погледа на Рен, когато си съблякох блейзера и го хвърлих на дивана. След това навих ръкавите на блузата си. Алистър дойде до мен, като че ли усетил промяната на настроението ми, ме хвана за ръката и ме накара да се завъртя. Усмихнах се против волята си. Той ме завъртя отново и отвърна на усмивката ми. Явно добре разбираше от какво имам нужда. Може би и той трябва да се справи с нещо, мислех си аз, когато проследих погледа му, който за пореден път този следобед бе отправен към гърба на Кешав. За първи път от цяла вечност, а може би изобщо за първи път, оставих всичко настрани. Затворих очи и се движех в такт с музиката. Вече не ме е грижа и това, което се случи днес, и се оставих Алистър да ми помогне да забравя всичко. По някое време вече изобщо не мислех за нищо, движенията ми ставаха от само себе си. От време на време долавям откъс лечни думи от разговора на Рен и Кеш, за мен съществува само мелодията и тежестта, която алкохолът ми дава. Не знам колко дълго танцуваме двамата с Алистър. Бях загубила цялостна представа за времето и какво количество уиски съм изпила. Още една глътка. Попита Алистър и повдигна шишето. Тък му исках да му подам чашата си, когато един глас ни прекъсна. Какво става тук? Завъртях се. На вратата към стаята на Алистър стоеше Джеймс. Явно Рен го е пуснал в къщата, защото след малко се появи зад него. Нямам нищо общо с това, само за да си наясно, измърмори Рен, мина покрай него и се отправи към фотиойла, на който седеше. Погледът на Джеймс попадна върху мен и за един удар на сърцето се гледахме само. В очите му можах да прочета различни емоции. Вина. Разкаяние. Ярост. Тъга. Страх. Сърцето ми се сви болезнено. Идваше ми да скъся разстоянието между нас и да го прегърна. В същото време ми идваше да му се навикам, за да разбера в крайна сметка, кой беше изпратил снимките на господин Сътън с мен на Лесингтън. Влез, човече, каза Алистър и Джеймс прекрачи прага. Вървейки разкопча пълтото си, а след това го заметна небрежно върху ръката си. Спомням си това пълто. Носеше го, когато го бях представила на родителите си. Споменът стегна гърлото ми. Джеймс застана пред нас. Гледаше ме. Погледът му е несигурен. Здравей. Здравей, отвърнах аз. За момент сбърчи нос и обърна чашата в ръката ми. Миришете на уиски.
Обонянието ти е забележително, приятелю, отвърна Алистър. Руби, аз премахнахме грижите си с пиене. Джеймс не отвърна нищо на това изявление. Вместо това наклони глава по посока на дивана. Повдигна въпросително вежди. Поколебах се само за момент. Еуфорията от преди малко беше изчезнала и уискито в тялото ми вече не се чувстваше като стимулиращ еликсир, а гореше и беше почти непоносимо в стомаха ми. Докато сядахме, Кеш намали музиката. Джеймс сложи палтото си на пода до дивана, облегна се назад и прокара и двете си ръце по лицето. Изглеждаше невероятно уморен, когато завъртя глава към мен и ме погледна с потъмнели очи. Аз направих снимките на теб и Сатън, започна той. На партито обратно на училище миналата година. Тогава още не се познавахме. Кимнах. Не знаех какво можеш да направиш за това, което теше за Лидия. Смятах, че трябва да имам нещо, за да се подсигуря. Какво е знаела за Лидия? Попита Кеш, бърчайки чело. Джеймс въздъхна дълбоко. Не Руби е тази, която е имала афера с Сатън. Алистър спусна шишето с уиски. Лидия и Сатън. Попита невярващо той. Въпреки, че беше изпил двойно повече алкохол от мен, очудващо бързо събра едно и едно. Наистина ли? Затова ли баща ти е превъртял? Попита Кешав. Да. Кратка пауза. Защото Лидия е бременна. Джеймс. Извиках аз, защото издаде тайната на Лидия. В същия момент ми стана ясно, че Джеймс никога нямаше да го каже, ако Лидия не му е позволила. Тя трябва да е знаела, че ще дойде при нас и ще говори. Джеймс положи ръка върху моята и здраво я стисна. Палецът му леко галеше кожата ми. Лидия ме помоли да ви разкажа, каза той, обръщайки се към Алистър и Кеш. Татко я изхвърли и я изпрати при Лейла в Бекдейл. Усетих как тялото му се напряга. Подяволите, каза Алистър. Той подаде шишето на Джеймс, но той поклати глава. Как изобщо е разбрал? Попита Рен. Кирил, изрече името му Джеймс. Вдигнах изненаден поглед от преплетените ни пръсти. Тази информация е нова и за мен. Какво? Кога? В събота видя Лидия с Сатън. Можете да си представите как е реагирал, знаете от колко време обикаля около Лидия. Аз ходих при него, за да говоря по този въпрос. Тогава ми е отмъкнал мобилния телефон. Джеймс поклати глава, като че ли сам ме можеше да повярва. Исках тогава да съм до него, а той най-безсрамно ме е използвал. Той е дал снимките на татко и се погрижил Сатън да изчезне от живота на Лидия. Погледна ме. И ти от моя. Това означаваше преплетената буква Б на плика за писма. Мортимър Бофорт е обработил снимките и ги е изпратил на Лесингтън, за да се отърве от мен и Сатън. Два заека с един куршум, каза дрезгаво той. Не мога да повярвам, промърмори Рен. Кирил не може да е паднал толкова ниско. Хората са способни на всичко, когато са отчаяно влюбени, отвърна Кешав с мрачен поглед. Какво ще правим сега? Попита Алистър. Не можем да допуснем Лидия да е заточена, а Руби изхвърлена от училище. Привързаността ми към Алистър се увеличаваше с всяка секунда. Трябва да принудя Кирил да каже истината, каза Джеймс. След това се обърна към мен. Ще отидеш в Оксфорд. Погледът му е твърд, като че ли изобщо не се съмнява в истинността на думите си. Няма значение какво ще трябва да направя за това. Още преди да мога да отвърна, Рен добави. Ние ще ти помогнем. Кешаф и Алистър кимнаха утвърдително. Погледнах Джеймс, който погледна към приятелите си. Погледът му е изпълнен с благодарност и аз усетих връзката, която съществува между тях от години. Четиримата излъчваха увереност и безпрекословна връзка, изведнъж моята ситуация не ми изглеждаше вече толкова безнадеждна, както преди няколко часа. Джеймс, туптенето в слепоочията ми нарастваше с всеки час. Не ми помогна и хапчето, което Алистър ми намери от аптечката на майка си. Напротив, имам чувството, че главоболието ми се увеличава, колкото по-дълго съм на крака. Не искам да тръгвам, звучи гласът на Лидия в ушите ми. Ехо, което ме преследва вече часове. Не допускай да ме отпрати, Джеймс. Пристискам пръсти към основата на носа си, за да намаля натиска върху очите ми. За съжаление, и това не помага. Напълно се провалих. Като брат и като приятел. Ако можех, щях да замина вместо Лидия в Бекдейл. Ако можех, щях да отстъпя мястото си на Руби в Макстън Хол, за да може да завърши.
За съжаление, само желанието ми не можеше да ми помогне в тази ситуация. Джеймс, прошепна Руби. Да. Аз изхвърчах от училище. Сведох поглед, за да погледна Руби в лицето. Светлината на уличните фенери беше достатъчна, за да видя колко широки са зениците и за червени бузите й. Бях помолил Пърси да спре в началото на Гормси, с надеждата, че една разходка ще се отрази добре на Руби. Ако я заведях такава, каквато я видях при Алистър, при родителите й, със сигурност щях да се проваля пред тях. Лек трепет премина през тялото й. Не мислих дълго, свалих пълтото си и го завих около раменете й. Нямах думи. Можех само да разтривам ръцете й и да се опитвам да я стопля. Издаде някакъв звук, който в началото прозвуча като хихикане, а в последствие премина в подсмърчене. Аз, изхвърлена от училище. Можеш ли да повярваш? Гърдите ми се свиха болезнено. Не. Не мога да повярвам. Не искам да повярвам. Също толкова, колкото искам да повярвам, че вината е моя. Дали, като изтрезнее, Руби ще иска изобщо да ме погледне в очите заради това, че аз бях този, който я докара до това нещастие? Нямам представа какво да правя сега, прошепна тя задавено. С тази забележка в свидетелството ми, никое училище няма да ме приеме. Без да завърша, не мога да следвам. Трябва да си намеря някаква работа, за да не тежа на джоба на родителите си. Тя примигна няколко пъти, но това не доведе до нищо. Сълзите се стичаха по бузите й. Руби се опитва да си поеме въздух, а болката й се пренася директно върху мен. Съжалявам, че отново те разочаровах, промърморих аз. Отметнах един кичур от окото и го затъкнах за духото, след това нежно прокарах палци по бузите й, за да изтрия сълзите оттам. Това, което казах у Алистър, беше насериозно. Ще направя всичко, за да отидеш в Оксфорд. Обещавам ти. Никога в живота си не съм изказвал толкова убедено едно обещание, както в този момент. Чувствата ми към Руби се развиха бавно, за да прераснат в стихия. Пред нея не важат маски и фасади, тя е единственият човек, за когото давам всичко от себе си. А това е толкова плашещо. Няма да понеса да я загубя за втори път. Не и след като бяхме преживели толкова препятствия заедно. Не и след като знам, че тя е най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Откакто те познавам, животът ми е една бъркотия, каза тя с дрезгав глас. Не знам как мога да вярвам в това. Ръката ми замръзна върху бузата й. Разбирам те. Докато се справиш, аз просто ще вярвам и за двамата. Руби преглътна мъчително. След това, като на забавен каданс, отпусна глава напред на ключицата ми. Въздъхна дълбоко и ръцете й се плъзнаха по бедрата ми. Стисна ме здраво, като че ли аз бях единственият, който можех да й дам опор в този момент. Не знаех дали наистина вярва на думите ми, или беше уморена от алкохола. Въпреки това вдигнах ръка и я погалих по тила. Когато Руби е толкова близо до мен, не ми се струва, че цялата тежест на света се е стоварила на раменете ми. По-скоро чувствам, че светът е в ръцете ми. 5. Руби. Събудих се от леко похъркване до мен. С натежали крайници се обърнах настрани и видях Ембър да лежи до мен. Беше вдигнала едната си ръка над главата, а устните й са леко разтворени. Как се е озовала в леглото ми? Не мога да си спомня кога последно сме спали в едно легло. Преди в почивните дни често си правихме пижама партита и без да си мием зъбите, заобиколени от остатъци от чипс, често заспивахме една върху друга. Около половин минута се намирах в онова духовно състояние, в което си буден, но не съвсем в съзнание и затова не можеш съвсем да приемеш реалността. След това обаче усетих особения вкус в устата си и изведнъж с пълна сила ме връхлетяха спомените от вчерашния ден. Обля ме студена пот, а сърцето ми щеше да изхвръкне от гърдите ми. Всичко това се случи в действителност. Аз съм отзована от училище, а Лидия беше изхвърлена от дома си. Пих уиски с Алистър Елингтън. След това Джеймс ме изпрати до вкъщи и ми обеща, че ще оправи всичко. Като от само себе си погледът ми се плъзна към корковата дъска над бюрото ми. От тук не мога да прочета какво е написано върху листа с заоблени краища, но аз почти знам текста наизуст. Догади ми се. Ти си будна, чух дрезгавия глас на Ембър до себе си. Аз само изръмжах. Ембър се облегна на едната си ръка. Къде беше вчера? Мама и татко щяха да откачат. И аз бих те попитала същото, отвърнах аз и завъртях глава към нея. Исках да те взема от училище, но Мей си каза, че не си идвала.
Ембър отвори уста, но след това веднага я затвори. Бузите й се изчервиха, но издържа на погледа ми. После въздъхна. Избягах, окей. Имам такива проблеми с математиката, че се нуждаех от малко почивка. Погледнах я бърчайки чело. Познавам Ембър, откакто се помня и забелязвам веднага, когато се опитва да скрие нещо от мен. Не искам да я притискам, в крайна сметка има право да си има тайни. Но не мога да направя нищо срещу безпокойството, което прониква в мен. Изправих се малко, но преди да мога да отговоря, тя бързо добави. Моля те, не казвай на мама и татко. Отвърнах на погледа и се замислих. Хайде, Руби. Няма да те издам, казах тихо. Но ако имаш нужда от помощ, дали по математика или нещо друго, ще ми кажеш, нали? Тя кимна. Обещавам. В стаята настъпи тишина. Вярно ли е? Попита колебливо Ембър. Вярно ли е, че си отзована от училище? Сега напълно се изправих. Пред очите ми затанцуваха черни петна и аз потърках лицето си, преди да кимна. В този момент на вратата се чу леко почукване и мама промуши глава в стаята. Опитах се да разгадая изражението й, но тя явно полагаше големи усилия, да не издаде чувствата си. Мамо! Започнах аз, но тя поклати глава и ми направи знак да замълча. Баща ви аз, искаме да слезете долу, каза тя. Искаме да проведем сериозен разговор. Скри главата си и след малко я чух да слиза по стълбите. Потърках очи прозявайки се. Ембър седна до мен. Усетих погледа ти върху мен и това, че очакваше отговор. Без да кажа и дума станах и отидох в банята. Педантично си измих зъбите, за да премахна лошия вкус, след това си измих и лицето. Вързах си косата на опашка и оправих бретона си, доколкото можах. Когато се върнах в стаята си, Ембър отиде в банята. Тази сутрешна рутина ми е толкова позната, че когато застанах пред гардероба, като от само себе си, ръката ми се насочи към училищната униформа. Толкова бързо я върнах обратно, като че ли съм се изгорила от тъмното синьо. Костваше ми няколко вдишвания, за да потисна паниката, която ме обземаше. Отместих закачалката с униформата и си облякох черна миди рокля, с по-свободна горна част. Когато Ембър аз влязохме в кухнята, мама и татко вече бяха на масата. Ако беше нормална сутрин, щяха да ни поздравят с усмивка. Щяха да ни разпитат, какво ще правим през деня, щяха да ни информират за техните планове, докато закусваме заедно. Сега, докато се настаняваме срещу тях, ни гледат с безизразни лица. Единственият звук в кухнята е тихото бръмчене на кафемашината. Мама и татко си размениха погледи и известно време като че ли комуникираха само с погледи. След това татко ме погледна. Какво се случи вчера, Руби? Попита той. Объркано гледах ту единия, ту другия. Мама със сигурност ти е разказала всичко. Въпреки всичко искам да го чуя още веднъж от теб. Погледът му е неутрален, без оценката или разочарованието, с което мама ме гледаше вчера. Това ме накара да се загледам в една вдлъбнатина на масата, вместо в лицето му. Аз бях отзована от училище, казах мъчително. Защо? Стиснах зъби. Ръцете ми настръхнаха неприятно, а дланите ми бяха студени и лепкави. Никога не съм се чувствала толкова недобре в обкръжението на семейството си. Искаше ми се да стана и да се затворя в стаята си. Не знам какво искаш да чуеш от мен, татко, казах аз. Искаш да ти кажа, че е вярно ли? Че исках да подобря малко оценките си за Оксфорд и за това целунах учителя си? До мен Ембър неспокойно се въртеше на стола си. Не можех да погледна родителите си, затова зареях поглед из кухнята. Заковах го върху часовника на стената. След 5 минути ще дойде училищният автобус. При обикновени обстоятелства отдавна трябваше да съм на спирката, с раницата на гърба си. Вместо това седя в кухнята и съм подложена на този разпит. Не, не искам да чуя това от теб, каза татко спокойно. Искам да разбера каква е историята с тези снимки. Искам да чуя твоята позиция. Погледнах го учудено. Вчера не ти дадох тази възможност. Съжалявам, вметна мама. Бях толкова изненадана от ситуацията. Да седя в онзи кабинет и да гледам тези снимки. Повярвах на това, което ми разказа ректор Лесингтън, и изобщо не ти дадох думата. Задържах дъха си. Съжалявам, Руби. Изведнъж очите ми запариха. Топка заседна на гърлото ми и аз се опитах няколко пъти да преглътна. Не се получи. Но ти не можеш да изчезваш така.
Гласът ти се превърна в настойчив шепот. Притеснихме се за теб. Не беше нормално, че вчера не бяхме до теб, продължи татко. Ще се радваме, ако ни обясниш какво се е случило, добави мама. Независимо колко пъти примигвах, сълзите не преставаха. От лявата ми страна Ембър вдигна рука и започна да ме гали по гърба. Невероятно се радвам, че в този момент е до мен. Мама ми наля чаша чай и ми я подаде подканящо през масата. Избърсах сълзите си и положих ръце около топлия порцелан. Той постепенно измести студенината от костите ми. Родителите ми оставиха време да подредя мислите си за това, което възнамерявах да им разкажа. Ще злоупотребя ли с доверието, ако разкрия тайните на приятелите си? В крайна сметка, тази история засяга не само Лидия и Джеймс, тя засяга най-вече мен. Независимо от това колко близки са ми те, двамата, не трябва да залагам на карта връзката ми с родителите си. Започна се в деня, когато трябваше да взема препоръката си от господин Сътън, започнах колебливо аз. Миналата година през септември. Мама и татко ме слушаха внимателно. Сега ситуацията не ми се струваше толкова страшна. Напротив, имах чувството, че се намирам в защитено пространство, в което най-после можех да кажа истината. Така че продължих. Мислех си, че имаме уговорена дата и час. Но когато влязох, той не беше сам. Началото ми беше трудно, но с течение на времето, думите излизаха по-лесно от устата ми. Когато им разказах, че зад снимките стоят Кирил и бащата на Джеймс, мама хвана татко за ръка. Мортимър Бофорт е безскрупулен, казах аз с дрезгав глас. Заради доброто име на фамилията си е готов да мине и през трупове. И на него му е безразлично, че разрушава друга фамилия, каза мама, поклащайки глава. Каква ужасна личност! Ужасна личност! Веднага ми хрумват ред други определения, каза татко, на който се беше образувала дълбока бръчка на челото. Питам се как едно такова чудовище може да възпита такова сърдечно същество като Лидия, обади се Ембър. Толкова дълго говорих по темата, че бях останала почти без дъх. Глътнах малко чай от чашата си, за да разкарам буцата, която беше заседнала на гърлото ми. В кухнята настъпи тишина. За разлика от преди тя обаче не е тягостна, ей, по-скоро обмисляща. Не мога да повярвам, че си носила всичко това, без да го споделиш изобщо с някого, каза накрая татко. Той си свали очилата и потърка очите си. Междувременно чаят беше изстинал и аз оставих чашата. Не можех да злоупотребя с доверието на Джеймс и Лидия. Междувременно обаче не става въпрос само за тях, двамата, каза меко Ембър, което и аз установих вчера. Историята ни надмина. Нямам представа как да убедя ректор Лесингтън в истината. Господин Бофорт е член на родителския комитет, той дарява годишно огромна сума пари, а също и родителите на Кирил. Когато тяхната дума стои пред моята, тогава е ясно на кого ще повярват. Но все още оригиналните снимки трябва да са някъде, нали? Попита мама. Кирил ги е изтрил. Ако все още ги има някъде, то само при него и при господин Бофорт. Ако е така, как Руби може да докаже, че това не са редактираните снимки? Това няма да доведе до нищо, каза татко, поклащайки глава. Ще трябва да говорим с този ректор и да му кажем истината. Не, извиках аз, не става. Не мога да предам Лидия, баща и без това я изхвърли. Какво мислите, че ще направи, ако всичко излезе наяве? Спомних си неща, които Джеймс ми беше разказвал за баща си. За студенината в погледа на господин Бофорт, за сцепената устна на Джеймс и червените петна на лицето на Лидия. Този мъж е непредвидим, татко. Мама се протегна и хвана ръката ми през масата, стисна я здраво. Намирам за чудесно, че искаш да защитиш приятелите си, Руби, но тук става въпрос за твоето бъдеще. Действително не мога да причиня това на Лидия, мамо, казах дрезгаво. Трябва да се доверя, че Джеймс ще накара Кирил да отиде при Лесингтън и ще му разкаже истината за снимките. Мама въздъхна тежко и погледна към татко. Изражението на лицето му се беше променило. Ние трябва въпреки всичко да говорим с този ректор. Отворих уста да му противореча, но той вдигна ръка. Не трябва да му казваме нищо за Лидия, но искам да провери истинността на снимките. Стиснах здраво устни. Макар да е хубаво да кажа истината на родителите си, в същото време това ме кара да се притеснявам, че не сме на едно мнение по този въпрос.
Моля, оставете първо Джеймс да опита да поговори с Кирил, преди да предприемем нещо, молех се аз. Мама и татко се спогледаха. Можеш ли наистина да имаш доверие на Джеймс? Попита мама. Все пак той е този, който е направил снимките. Замръзнах против волята си. Естествено, че мама имаше право. Обективно погледнато, няма причина, поради която да оставя съдбата си в ръцете на Джеймс. Не е така, както си мислиш, мамо, скочи Ембър неочаквано, за да ми помогне. Джеймс наистина е влюбен в Руби. Той никога няма умишлено да я нарани. Бузите ми поруменяха. Когато погледнах към Ембър, тя само свира мене. Човек трябва да прекара само една минута във вашето обкръжение, за да го забележи. Мама погледна към татко, нейната физиономия е всичко друго, но не и щастлива. Задържах дъха си. Даваме му една седмица, каза решително татко. След това ще отидем при Лесингтън. Твърде много усилия положи през последните години, за да позволим няколко лъжи да те съсипят. Гласът на татко трепереше от ярост, но преди някой от нас да успее да каже нещо, той сложи ръце на колелата на инвалидната си количка и излезе от стаята. Мама стисна ръката ми. Благодаря ти, че ни разказа истината. Преглътнах мъчително и кимнах. Надявам се да ми простиш за моето държание вчера. Не знаех как да се справя с тази ситуация. Знам, прошепнах аз и отвърнах на ръкостискането й. Всичко е наред, мамо. Тя се изправи и се наведе над мен, за да ме целуне по главата. След това последва татко. Чувството на освободеност, което чувствах преди малко, взе бавно да изчезва. Вместо това усетих умора в ставите си и бавно положих глава на рамото на Ембър. Тя вдигна ръка и ме погали по косата. Поне заради теб не узнаха, че вчера не съм била на училище, промърмори тя. Стигнаха ми сили да я сръчкам отстрани.